Здравейте, приятели, аз съм Йордан Алексиев и отново се намираме в кухнята на нашия Healthy Bar, който се намира на булевард Витоша 120. Както обещах преди, отново ще ви покажа една вкусна рецепта, която да ви помогне да изградите мускул. Като за днес съм подготвил овесена палачинка с протеин или както аз обичам протеинова палачинка с овес. За нея ще са ни необходими много прости елементарни съставки. Какво опростява толкова тази рецепта? Сайт Nutrition са подготвили техния продукт Oat & Whey, който реално представлява основата на нашата смес. Той съдържа 35 грама протеин и 40 грама въглехидрати, като към него ние просто трябва да добавим 2 яйца и 400 мл мляко. Най-напред ще добавим млякото, за да залепя нашия протеин в каната. След това добавяме Oat & Whey, изключителен вкусен продукт. Пристъпваме към добавянето на яйцата. Може да добавите и малко повече яйца, те са хубави, защото увеличават реално протеиновото съдържание на нашата палачинка. Аз ще днес да добавя 2. Трябва да загреете своя тиган, след което добавяме мазнина, като ние днес сме избрали кокосовото масло, за да не залепва нашата палачинка. Разнасяме го из целия тиган. След което добавяме нашата смес, като в случая се е получило малко повече. В нашата смес биха могли да излезат 2 дори 3 палачинки, след което просто печем. Нашите палачинки са готови, както и топингът, за който използвахме намачкани банани, натурално какао, натурален мед, с който постигнахме сладостта, и добавихме заради здравословните мазнини клешников тхан. Сега идва ред да намажем нашите палачинки. Те са на изключително добра комбинация от протеини, въглехидрати и мазнини. Добавяме топинг на вкус. Аз лично предпочитам да е малко повече. Готови сме. Това ще представляват нашите палачинки. Пристъпваме към най-приятната част, да опитаме палачинките. Получили се изключително добре на вкус. Това е един бърз и лесен начин да си направим закуска или някое друго хранене през деня. Наистина доста висококачествен източник на протеин, на въглехидрат. Много подходящо за всеки, който търси покачване на мускулна маса. Това беше всичко за днес от мен. Надявам се да съм ви бил полезен и до следващия път.